Филип 124, Давид Торосян на 5 години. На детската градина събирани сега, играем, пеем, учим, мечтаем чудеса. Строим с приятел кола, рисуваме дъга, а в пясъчника търсим вълшебни чудеса. Ех ти любимо място за игра, градина радост, хиляди сърца. Ще си останеш с нас като звезда и пътеводна светлина. Понякога се случват страшнишки неща, ударено коляно, ухапана ръка, но сълзите избърсва приятелска ръка.